Всичко започна преди повече от 10 години, след като завърших първа английска езикова гимназия и завърших своето обучение в Швеция. Реших, че искам да се занимавам с преподаване на английски език, с работа с малки деца, така и с възрастни, и идеята възникна тогава. Когато започнах уроците си по английски при Стефан, бях на 8 години и бях вдъхновена от уменията на брат ми, които бяха придобити точно от уроците при Стефан. Преди около 10 години, когато още бях четвърти клас, защото имах проблеми в училище с английския, всъщност Стефан много ми помогна да напредвам бързо. Pell Academy е подходящо както за деца, така и за възрастни. С възрастните работим в посока развитие на техните умения на писане на имейли, комуникация в работна среда, обогатяване на речника, свързан с бизнес английски, докато при децата там се фокусираме върху подготовката за училище, но винаги гледаме да изпреварваме материала, за да се справя ученика максимално добре, както в училище, така и в реалния живот. Да, имам намерение да го използвам в работата и всъщност ще ми е доста полезен, тъй като общувам с много чужденци. Атмосферата, бих казал, е както формална, така и неформална. Когато трябва да сме сериозни, бих казал, че е формална и изисквам максимално от ученика. Когато сме постигнали дадена цел, може да си позволим и неформална обстановка, но това е в рамките на обучението и на това, което работим и сме си поставили като цел. От уроците ми харесва най-много, че Стефан ни предразполага да сме спокойни и учим с удоволствие. В уроците най-много ми харесва начина, по който Стефан преподава. Вече за трета поредна година организираме летни лагери на едни от най-хубавите места в България. Това е една възможност за децата да развият своите социални умения, да обогатят английския си език, разбира се, и да създадат приятелства и запознанства, които се надявам остават във времето. Хареса ми най-много от летния лагер, че съчетахме полезното с приятното. Включвал съм се в летните лагери, те са наистина много забавни и всъщност там успяхме като колектив да се сплотим и намерих нови приятели там. Целите за новата учебна година са да надградим услугите, които предлагаме, както и знанията на нашите ученици. Целите ми са да науча граматиката, да науча нови думи и просто да разбера езика изцяло и да мога да го говоря и да го чета. В днешно време английски е един от най-важните езици и мога да им гарантирам, че школата на Стефан е перфектното място да научат този език, не само с лекота, но и с удоволствие. Ще намерят както нови приятели, така и работният процес е приятен. Тези, които имат затруднения по английски, може да опитат уроците при Стефан, защото той ги прави забавни, в същото време и много полезни. За мен е важно ученика да има желание да учи, да се развива и да надгражда уменията си, така че ние сме отворени за всеки човек, който иска да подобри себе си в утрешния ден.